И още мерки срещу инцидентите на пътя. Специална пътна настилка ще намалява спирачния път на автомобилите. Тя вече е поставена на 15 участъка в София, разположени в близост до училища, детски градини и места, на които не може да се постави по закон повдигната пешеходна пътека. Дебелината на покритието е около половин сантиметър и е в червен цвят, за да привлича допълнително вниманието на шофьорите. По-малко от месец остава до началото на учебната година. Използваме тези седмици, когато има по-малко хора в града, за да подобрим пътната безопасност. Общо на 15 места в София полагаме нова, иновативна настилка. Виждате, че освен, че е червена, което като и види човек, трябва да му светне червената лампа, че трябва да намали скоростта. Тя е с по-добро сцепление. Много се подобрява с спирачния път, така че да може, особено в по-лошо време, когато има дъжд или сняг, да могат автомобилите да спрат по-бързо, за да гарантираме безопасност на пешеходците.